Добре дошли в завети на вярата, Соломон, най-мъдрият цар в историята и неговият опустошителен път. Глава 1. Обещанието на Давид, младият избраник за трона. Вятърът брулеше силно над Йерусалим. Старият цар Давид лежеше на леглото си, а изморените му очи отразяваха години на битки, слава и трагедии. Дните му бяха преброени и престолът на Израел имаше нужда от нов владетел. Но царството беше на ръба на хаоса. Адония, неговият най-голям жив син, вече се бе провъзгласил за цар, събирайки подкрепа от влиятелни лидери и подготвяйки за вземането на властта. Напрежението се усещаше във въздуха, а гражданска война изглеждаше неизбежна. Но Давид вече бе направил своя избор. Истинският наследник не беше Адония, а Соломон, неговият син от Вицаве. Натан, верният пророк, осъзна, че Адония може да узурпира трона и предупреди Вицаве. Ако не действаме сега, ти и синът ти ще бъдете убити. Каза той спешно. Бързо Вицаве влезе в покоите на царя и му напомни за обещанието му. Господарю мой, ти се закле, че Соломон ще царува след теб. Но Адония вече се е провъзгласил за цар без твоето знание. Давид, слаб, но решителен, се изправи със сила. Той знаеше, че последното му задължение като цар е да осигури, че престолът ще премине на този, когото Бог е избрал. И в този момент той взе решение, което завинаги щеше да промени историята на Израел. С последните си сили Давид заповяда на свещеника Сеадок да помаже Соломон за цар на Израел незабавно. Церемонията беше бърза и категорична. Тръбите ехтяха из целия Йерусалим, а народът възкликна: „Да живее цар Соломон!“ Когато Адония и последователите му чуха народния вик, страх ги обзе. Планът им бе провален и сега животът им висеше на косъм. Соломон, младият наследник, бе коронясан пред всички, а престолът на Израел бе в безопасност. Но той още не знаеше, че да бъдеш най-мъдрият цар в историята ще донесе изпитания, които ще тестват вярата му до краен предел. Глава 2. Неочакваното искане, когато Бог се явява на Соломон. Престолът вече принадлежеше на Соломон. Йерусалим беше в мир, но тежестта на короната го притискаше. Той беше млад и неопитен, а царството на Израел обширно и могъщо. Да управляваш народ, избран от Бога, не беше лесна задача. Соломон прекарваше безсънни нощи, размишлявайки как може да бъде достоен цар. Той знаеше, че интелигентността и силата няма да бъдат достатъчни. Тогава той взе решение, което завинаги щеше да промени живота му. Пътува до Гаваон, за да принесе жертва на Господа. Същата нощ, докато огънят на олтара гореше, нещо изключително се случи. Бог се яви на Соломон в сън и каза: „Поискай каквото желаеш, и аз ще ти го дам.“ Царят можеше да поиска неизмеримо богатство, непобедима армия или дълъг живот. Но сърцето му жадуваше нещо много по-велико. Той коленичи пред Всевишния и каза: „Господи, ти ме направи цар на мястото на Давид, но аз съм още млад и не знам как да управлявам. Дай ми, моля те, мъдрост да съдя народът и справедност и да различавам доброто от злото.“ Настъпи тишина. Тогава гласът на Господа отекна отново, защото не поиска богатство, дълъг живот или смъртта на враговете си, а мъдрост. Аз ще ти дам сърце, мъдро като никое друго преди и след теб. И понеже поиска добре, ще ти дам също богатство и чест, така че нито един цар да не се сравнява с теб. Когато Соломон се събуди, той се почувства различен. Умът му беше по-остър, духът му по-силен. Божествената мъдрост бе излета върху него. Но с голямата сила идваха и големи изпитания, а първото изпитание на неговата мъдрост предстоеше. Глава 3. Съдът над двете майки и мъдростта, изпитана с огън. Тронът на Соломон блестеше под дневната светлина. Той вече беше най-мъдрият цар, който Израел някога е имал, но трябваше да докаже това пред народа си.
Решаващият момент настъпи, когато две жени застанаха пред него, носейки отчаян случай. Те бяха проститутки, живеещи в един и същи дом. И двете бяха родили наскоро, но едно от бебетата беше починало през нощта. Сега всяка твърдеше, че е майка на живото дете. Нямаше свидетели, само противоречиви думи и един цар, който трябваше да разкрие истината. Соломон наблюдаваше жените внимателно. Той знаеше, че истинската майка никога не би позволила детето й да страда. Тогава взе шокиращо решение: донесете ми меч. Кралската зала замръзна. Стражите му подадоха острие. Соломон тогава заяви: разрежете детето на две и дайте по половина на всяка жена. Ужас изпълни помещението. Едната жена изкръща в агония: не, господарю мой, дайте детето на нея, но не го убивайте. Другата обаче скръсти ръце и студено каза: нека не бъде нито мое, нито нейно. Разрежете го. Звезда, звезда. Погледът на Соломон се насочи към жената, която се молеше за живота на детето. Сърцето му вече знаеше отговора. Не убивайте детето, провъзгласи той. Дайте момчето на жената, която се молеше за живота му. Тя е истинската майка. Народът на Израел беше смаян. Никога досега цар не бе отсъдил с такава мъдрост и проницателност. Този съдебен случай се разпространи из цялата нация и името на Соломон стана известно като човек, притежаващ мъдростта на самия Бог. Но той още не знаеше, че този дар, ако бъде злоупотребен, можеше да го доведе до гибел. Глава 4. Великолепието на Израел, златното царство на Соломон. Славата на Израел никога не е била по-голяма. Улиците на Иерусалим бяха пълни с богатства, а името на Соломон отекваше в далечни земи. Царе и царици от различни народи чуваха за неговата мъдрост и идваха, за да я видят. Нито едно царство не можеше да се сравни с великолепието на Израел. Икономиката процъфтяваше, армията беше могъща, а мирът царуваше. Соломон управляваше справедност и справедливост, а решенията му бяха почитани като божествени. Но най-великото му дело предстоеше – построяването на храма Господен. От дните на Моисей Божието присъствие обитаваше в подвижен скиния. Соломон искаше да даде на Всевишния постоянен дом. Той събра хиляди работници, инженери и занаятчии. В продължение на 7 години храмът бе изграден с ценни камъни, ливански кедъри чисто злато. Когато строежът завърши, Соломон събра целия народ за освещаването му. Свещениците внесоха ковчега на завета в Светая Светих, и в този момент славата на Господа изпълни храма като могъщ облак. Народът падна на колене, осъзнавайки, че Бог прие дома, построен за него. Соломон вдигна ръце към небесата и изрече незабравима молитва. О, Господи, наистина ли ще обитаваш на земята сред хората? Ето, небесата не могат да те поберат, колко по-малко този дом, който съградих. Но чуй молитвата на слугата си и приеми вика на твоя народ. Бог отговори със свещен огън от небесата, който изпепели жертвите на олтара. Израел бе достигнал върха на своята слава. Но за цялото това величие тихо растеше една опасност. Богатството, властта и славата оформяха сърцето на Соломон, а той не осъзнаваше, че вече прави първите си стъпки далеч от Господа. Глава 5. Царицата на Сава, славата, която привлече света. Името на Соломон отекваше по целия свят. Царе и владетели изпращаха пратеници, за да видят със собствените си очи богатството и мъдростта на Израилевия цар. Но никой не беше по-заинтригуван от царицата на Сава, могъща владетелка на далечно царство, богато на подправки, злато и безценни съкровища. Тя бе чула легенди за Соломон, но отказваше да повярва, че някой човек може да бъде толкова мъдър и велик. Решена да открие истината, тя потегли с керван, натоварен с богатства,
готова да изпита най-известния цар на земята. Когато царицата пристигна в Йерусалим, беше посрещната с кралски почести. Но не златото и дворците я впечатлиха, а мъдростта на Соломон. Тя му зададе трудни въпроси, предизвикателства, които никой обикновен човек не можеше да реши. Но царят, със спокойствие, отговори на всичко с прецизност и дълбочина. Тя наблюдаваше ефективността на управлението му, богатството на храма, мира, който царуваше в Израел, и накрая не можеше да отрече истината. Всичко, което чух, беше малко в сравнение с това, което виждам. Твоят Бог те направи цар, защото обича Израел, и мъдростта ти е по-голяма, отколкото може да се опише. Царицата на Сава подари на Соломон злато, скъпоценни камъни и екзотични аромати. А царят ти даде още по-големи богатства, отколкото бе донесла. Но тази среща не беше просто дипломатическа. Пристигането на царицата беляза нова промяна в сърцето на Соломон. Очарование от чуждите народи и техните култури. Човекът, който бе избран да води Израел, започна да гледа на световните царства с възхищение. Славата го обграждаше, но бавно сърцето му започваше да се отдалечава от Бога, който му бе дал всичко. Глава 6. Разделеното сърце – началото на падението на царя. Царството на Израел блестеше по-силно от всякога. Златото се отразяваше в дворците, армиите оставаха непобедими, а името на Соломон бе почитано по цялата земя. Но докато светът го виждаше като най-великият цар в историята, нещо в сърцето му започваше да се променя. Човекът, който бе поискал мъдрост от Бога, сега бе пленен от възхищението към чуждите царства. И тази слабост скоро щеше да го доведе до решения, които щяха да променят съдбата му завинаги. Политическите съюзи доведоха Соломон до бракове с различни чуждоземни принцеси. Всеки брак носеше нови договори, ново богатство и още повече власт. Египтянки, емуавки, амунки, сейдунки, хетейки жени от всички народи станаха негови съпруги. Броят им нарасна до 700 съпруги и 300 наложници. Но тези жени не почитаха Бога на Израел. Те донесоха своите богове и традиции, и малко по малко Соломон започна да се поддава на техните влияния. Царят, който бе издигнал храма на Господа, сега допускаше идолопоклонство в Израел. В началото може би си казваше, че това е само дипломатически жест. Но малкият компромис скоро се превърна в нещо по-голямо. По улиците на Йерусалим започнаха да се появяват изображения на чужди богове. Народът се питаше защо, но никой не смееше да се противопостави на царя. А Соломон, който някога бе известен със своята вярност към Господа, сега разделяше сърцето си между Бога и идолите на своите жени. А Господ, който го бе благословил над всички човеци, не бе доволен от това, което виждаше. Глава 7. Идолът на трона, Божият съд над царя. Мина време и сърцето на Соломон вече не беше същото. Царят, който някога се покланяше на Господа, сега издигаше храмове на чужди богове. По високите хълмове на Йерусалим се издигаха олтари на Ваал, Астарта и Молох. Ароматът на езически тамян се разнасяше из града, а дори човешки жертви бяха принасяни. Израел, някога осветена нация, избрана от Бога, сега беше осквернена от идолопоклонство. Господ, който бе обещал на Соломон непоклатимо царство, не можеше да понесе предателството на царя. Пророк Ахия бе изпратен да предаде Божието послание. Така казва Господ: понеже ме остави и последва други богове, ще откъсна царството от ръката ти и ще го дам на друг слуга. Но заради баща ти Давид, няма да направя това приживе. Синът ти ще види разрухата, която причини. Когато Соломон чу тези думи, той усети тежестта на Божия съд. Неговото царство, което изглеждаше непоклатимо, сега беше обречено заради неговата собствена непокорност. Пророчеството започна да се сбъдва още преди смъртта му. Враговете,
които някога се страхуваха от Израел, сега се надигаха срещу него. Хадат, Едомецът и Резон, сириецът, поведоха война срещу градовете на Израел, а Яровоам, един от слугите на Соломон, започна заговор за превземането на трона. Човекът, който беше най-мъдрият цар в историята, сега беше измъчван от предателства, войни и Божия гняв. Славата на Израел започна да се разпада, а Соломон вече не можеше да спре собственото си падение. Глава 8. Разкаяният цар, последните думи на Соломон. Дните на славата на Соломон бяха отминали. Сега той беше стар цар, носещ тежестта на своите избори. Сърцето му, някога пламтящо за Господа, сега беше изтощено и пълно с разкаяние. Той видя със собствените си очи началото на разрушението на своето царство. Враговете, които някога се страхуваха от Израел, сега напредваха срещу неговите градове. Дори собствените му слуги започнаха да заговорничат срещу него, а царят, който някога управляваше с неоспорима власт, сега усещаше как трона му се изплъзва. В този момент на самота Соломон започна да размишлява върху живота си. Той си спомни младостта си, когато Бог му се яви и му даде мъдрост. Припомни си възкачването си на трона, грандиозните строежи, славния храм, но и своето падение. В крайна сметка, всичко, което беше изградил, се рушеше. Богатството, властта и политическите съюзи не можеха да спрат Божия съд. И така, в последните си години, Соломон написа Еклесиаст, книга на разкаяние и размисъл. Той призна, че всичко, което е преследвал, е било суета, мимолетен дъх в сравнение с вечността. Суета на суетите, всичко е суета, написа той. Краят на всичко е този. Бой се от Бога и пази Неговите заповеди, защото това е дългът на всеки човек. В последните си дни Соломон осъзна, че истинското богатство не е в златото или властта, а във верността към Господа. Той не можеше да промени миналото, но остави предупреждение за бъдещите поколения. Без Бога всички постижения са празни. Затвори очите си за последен път и най-мъдрият цар в историята напусна този свят, оставяйки след себе си разделено царство и наследство, белязано както от възхода, така и от падението му. Глава 9. Разделеното царство, наследството на цар, който се отвърна от Бога. Великият цар Соломон беше мъртъв. Тялото му бе погребано с почести в града на Давид, а народът скърбеше за загубата му. Но докато траеха траурните церемонии, семената на неговото непокорство започнаха да дават плод. Пророчеството на Ахия сега щеше да се изпълни. Славната империя, която Соломон бе изградил, нямаше да оцелее цяла дори още едно поколение. Синът му, Ровоам, зае трона. Но вместо да управлява с мъдрост, той презря съветите на старейшините и наложи още по-тежки данъци върху народа. Израилевите племена, изтощени от тежките налози, се разбунтуваха. Тогава Яровоам, един от слугите на Соломон, за когото бе пророкувано, че ще стане цар на 10 племена, се въздигна и завзе северната част на Израел. Царството бе разделено на две – Юдейското царство под властта на Ровоам и Израилевото царство, управлявано от Яровоам. Така империята, която Соломон бе съградил с богатство и сила, бе разкъсана заради идолопоклонство и непокорство. Наследството на Соломон се превърна в горчив урок за поколенията. Името му щеше да се помни с неговата мъдрост и богатство, но също и като човекът, който се отклони от Бога. Неговото царуване доказа, че никаква слава не може да устои без вярност към Господа. Бог го бе благословил в началото, но покварата на сърцето му доведе до разруха всичко, което бе построил. Това, което можеше да бъде най-великата империя на земята, се превърна в разделена, отслабена нация, белязана от идолопоклонство. Така завърши историята на най-мъдрия цар в историята, не с вечна слава, а с разпокъсано царство. Историята на Соломон ни учи,
че дори най-голямата мъдрост не може да ни спаси, ако сърцата ни се отвърнат от Бога. В началото той беше най-мъдрият цар в историята, но неговото падение ни напомня, че верността към Господа е поценна от всяко богатство или знание. Наследството му показва, че изграждането на нещо велико без Бога е като строеж върху пясък. Ако има нещо, което трябва да научим от тази история, то е, че истинският успех не се измерва в злато, власт или земна слава, а в послушанието към Господа. Нека търсим Бога преди всичко, за да не завърши нашата история като тази на Соломон, а като тази на човек, останал верен до края. Харесайте, споделяте и се абонирайте за нашия канал за още съдържание. Бъдете с Бога и до следващия епизод на Завети на вярата. Благодаря!